си игра, която ще бъде някаква седмица и ще бъде на друга, някаква да. Аз съм това нещо и сега трябва да намеря другите да ги убия. Ладно. О, тъй на някакво аре, банан! Не! За съжаление тази реклама на Резърт, бе. Добре, сега продължаваме ревайв. Добре, пак не е маля съм аз абсолютен нито стая. Ама наистина. Да, не знам. О, не, какво стана? Какво стана, бе? Добре, добре. Ние сме малко гасените. Защо? Добре, докато не направя едно Виктори, няма това видео да случи. Добре, взимаме това. Бихме го. Сега трябва... бе, как точно уби, бе? Бе, аз съм пълен нуп. Ама наистина. И само да ви кажа, когато стигнем 10 абоната, ще играем игра, която вие изберете. Сега продължаваме. Радвам се, че има ревайвове в тази игра. Да. Убихме го. Много добре. О, не си мисли. Аз съм 6-то място. Ама ти трябва да съм етап член. Как вече съм 8-о? Аз за една секунда станах 8-о. Не! Това не е честно. Не. Imagine America lost the Second World War and is now part of the German Empire. You're the only American left. You must reconquer the states with California as your military base. It's way harder than you think. Your strategy needs to be blameless to get a chance to win. Unlock more turrets to help you. Are you going to let them take California back from you too? If you don't resist until the end, everything will be lost forever. Oh my gosh, you enter Oregon without upgrading your weapons. OMG, they took Texas. Айде, бе, 10 часа чакаме това бит. Всеки път ли, когато му трябва да умра? Ама сериозно. И сега ми каза, че трябва да чакам още. Това даже не е забавно вече. Това пълна скука. Даже не мога да се движа. Това трябваше малко да прекратя видеото, защото трябваше просто да излея.
От сега те пара, защото тази реклама не ми даваше нищо да правя. Помня, какво е това, бе? Айде, сега ще помня, бе. Не знам дали ще е добра идея, ама каквото стане, стане са. Добре. Ара. О, не. Айде! Тук са много слаби, бе. Не те ми изглежда. О, малго, има някой, който е 3000. О, шут. Бе, стига с тези реклами, бе. Няма ли някаква опция да ви платя? Да, ама аз съм беден. Няма как да платя. Не. Ама защо? Абе, какви са тези големи хора, бе? Абе, този откъде ми се бута, бе? Иначе. Мале, аз на първата секунда умрях. Аз трябва да съм най-големия нуб. Да, имаме още време. Защото... Аме, значи още 3 игри, ако не спечеля, ме наричате нуп или каквото щете. Най-търко. Добре. Рекламата най-сетна свърши. Ревайв. Хайде. 202. Не ми пука да някой ще каже, че съм слаб. Защото аз съм така. О, мага, не! Още 3 игри. Това ми беше така. Значи още 2. И буквално се отказвам. И кото ще... Втората игра. Последната игра. Преди да се откажа от всичко. Знаете ли какво? Тая игра е яка и не мисля да приключвам. Айде още малко. Искам просто да направя едно тъпо виктори. Абе, то се къде ще ми се бута, бе! И сега как ще се очаква от мене да скипна? Последно се отказвам. Абе, шакай. Абе, шакайте, че не... Не, подказвам се. Хора, айде, чао, абонирайте за канала, като стигнем 10 абоната. Ще направим специално видео, където вие ще кажете какво ще правим. Айде, чао!